За да бъде сключен вашият брак, необходимо е пред мен като предлъжностно лице и в присъствието на вашите близки устно да потвърдите собствените си желания. Вие, Живка Георгиева, желаете ли да встъпите в брак с Йордан Георгиев? Да. Благодаря. Вие, Йордан Георгиев, желаете ли за съпруга Живка Георгиева? Да. Благодаря. С искрени чувства на взаимна обич, любов и доверие, днес вие създавате семейство. Дълбоко в вашите сърца, в сърцата на вашите близки гори едно единствено желание – щастлив семейен живот. Не жалете сили и умения да укрепите вашето семейство. С топлината на обичта си озарявайте семейното огнище. Днес, по случай вашият сватбен ден, е съставен настоящия за граждански брак. Заповядайте заедно с вашите хубава да скрините спомените си. Гражданския брак между жив и изключен. Заедно. Днес е вашия ден, единствен и неповторим. Изпълнен с най-хубави очаквания, озарен от надеждата за щастлив съвместен живот, от радостта, че думите ти и аз са се слели в една толкова значима дума – ние. Създайте здраво и хубаво семейство. Вградете в неговите основи най-святото, което притежавате днес, влюбените си сърца. И нека вечния и неугасващ народностен дух, богатите народни традиции съхранят и пренесат през годините вашата любов, така както са съхранили гранитната сила на българския народ. В този тържествен момент, когато свързвате сърцата и съдбите си, разрешете ми да ви честитя първия рожден ден за вашето семейство, да ви пожелая много здраве, обич и дълголетие. Недобър час в семейния ви живот. Още от древността, жената е била пазителка на духа в семейството. На вас предавам първия семейен документ. Пазете го. Пазете и укрепвайте вашето семейство. Честито, заповядайте. На вас желая да бъдете нейна опора в живота. Честито, кумове, бъдете на тяхното щастие. Благодаря. С много топлота и нежност запазете чистотата на първото чувство. И нека то ви съпътства през годините в една безкрайност. Такава, каквато и обалът на брачните пръстени, които вашите кумове ще доставят на децата ви. Благодаря.
уважаеми родители, ние споделяме радостта ви по случай задумяването на вашите деца. Обичайте ги, помагайте им както до сега, за да укрепнат като здраво семейство. Ето вашата снаха, приемете я като родна дъщеря. Ето вашият зет, приемете го като роден син. Да са ви живи и здрави. Женците да вдигнат тук тази зала. Вдигнете чашите за здраве. Да бъде вечна младостта ви. И нека в бъдните години да не угасва обичта ви. На здраве! Създайте дом и хубави деца. На добър час семейния ви живот. Чакай много на такива работа.
Дай сега на как ти живи, да. Дай потето. Се има тие, зато и са сложени. Булката ги е приготвила. Thank you.
Уважаеми сватари, добър ден и добре дошли на сватбеното тържество на Жепка Георгиева Тодорова и Йордан Георгиев Димитров. Помолвам семейство Енчеве. Уважаеми сватбари, позволете ми от името на младоженците и техните родители да ви пожелаем приятни мигове на тяхното сватбено тържество. Thank you.